Много благодаря на господин Крумов. Най-добрия водещ в цяла България, Балканския полуостров. Сигурен съм, че не няма да стане без хонорар. Господин Кмете, уважаем господин заместник-председател на Централния съвет, уважаемо ръководство на Движението за права и свободи, скъпи народни представители, представители на Европейския парламент, областни председатели, кметове на общини, скъпи приятели. Някак си свикнахме да се обръщаме към нашите братя и сестри от Турция, които днес сме мъждат като гост. Нека обаче да видим дали същите хора или техните деца от комунистическия режим изгони, депортира. Днес те са тук, на тяхната земя, и ние се обръщаме към тях като гости. За мен това са пълноправни български граждани и те нямат право да бъдат наричани гости. Те са наши брати и сестри. Все пак добре дошли на тях. Господин Крумов свърши вече нашата работа. Голяма част от речта, която бях подготвил, той я прочете. Затова сега ще се опитам да отговоря на въпроса, който всеки от вас е готов да зададе, а той даже вече го зададе. Ще има ли правителство? Днес всеки страната, всеки срещнат, всеки над пита, ще има ли правителство? Това, което мога да ви обещая и това, което знам и съм сигурен, е, че парламентарната група на Движението за права и свободи ще подходи отговорно, съвестно и с грижа за държавата. Сигурен съм, че на гласуването през следващата седмица парламентарната група ще подходи с грижа за общините, грижа за земеделците, с грижа за пенсионерите, с грижа за децата, с грижа за бъдещето на България. Защото ще се види кои народни представители са загрижени за бъдещето на Република България и кои са водени от тясно партийния или личен интерес. Това, което мога да ви обещая, е, че Движението за права и свободи ще подходи с нужния диалог и ще участва в едно евроатлантическо мнозинство, което да даде тласък на България. Благодаря ви, бъдете живи и здрави! По-бързо, господин Крумов, ще отиде пак хонорар.